Възможно ли е историята, която познаваме за древните гърци, да не разказва цялата истина? Когато днес говорим за древна Гърция, обикновено си представяме философи, храмове от мрамор и легендарни герои, като Ахил и Одисей. Но за тази добре позната картина се крие много по-дълбока и загадъчна история. История за древни народи, чието имена почти са изчезнали от учебниците. История за цивилизации, които са съществували хилядолетия преди класическите гърци. И за едно име, което може би никога не е било истинското име на този народ. Днес милиони хора използват думата гърци, но самите древни жители на тази земя никога не са се наричали така. Те се наричали елини. И това е само началото на една много по-голяма историческа загадка. Откъде всъщност идва името гърци? Кои са били загадъчните грайки, за които пишат древните автори? И възможно ли е Балканите да са били дом на една от най-старите цивилизации в света? Цивилизация, която е съществувала дълго преди Египет и Месопотамия. За да разберем това, трябва да се върнем назад хиляди години в миналото. В един свят на митове, изгубени народи и забравени цивилизации. Свят, в който историята тепърва започва да разкрива своите най-големи тайни. За да разберем откъде идва името гърци, първо трябва да се върнем към това как самите древни хора са се наричали. В античните текстове на Хезиод, Херодот и други класически автори, народът на тази земя се описва с едно съвсем различно име – елини. Според древната митология, всички елини произлизали от легендарния прародител Елин, син на Девкалион и Пира, героите, които оцелели след големия потоп в гръцките митове. От този митичен предшественик произлизали четирите основни племена на древния елински свят – дорийци, юнийци, еолийци и ахейци. Тези племена обитавали различни региони на Балканския полуостров и Егейския свят, но споделяли общ език, култура и религия. Именно за това думата елини постепенно започнала да означава всички хора, които принадлежали към тази културна и езикова общност. Но тук се появява един интересен исторически парадокс. Въпреки че самите древни жители се наричали елини, по-голямата част от света днес използва съвсем друго име – гърци. Това име не идва от самите елини, то идва от римляните. Когато римляните започнали да контактуват с гръцките колонии в Южна Италия около 8 век преди новата ера, те срещнали малка група хора, наречена грайкои. Този народ живеел в района на Беотия и според някои древни източници бил свързан с град Грая. Римляните започнали да използват името греци, за да обозначат тези хора. Но както често се случва в историята, едно местно име постепенно било приложено към цяла цивилизация. Така думата гърци се разпространила из цялата Римска империя и по-късно в почти всички европейски езици. Но този процес повдига важен въпрос. Ако елините не са били гърци в началото, кои всъщност са били първите народи на Балканите и дали историята започва много преди появата на елините? Когато започнем да изследваме най-древната история на Балканите, бързо откриваме, че елините не са били първите жители на този регион. Още древните автори говорили за един загадъчен народ, който живял тук много преди появата на класическите гръцки племена. Тези хора били известни като пелазги. Херодот, често наричан бащата на историята, описва пелазгите като древен народ, който обитавал големи части от Балканския полуостров и Егейските острови. Според него те били сред първите строители на градове, крепости и светилища в региона. Дори някои от най-старите храмове в Гърция се смятали за построени първоначално от пелазгите. Това означава, че още преди появата на познатата гръцка цивилизация, на Балканите вече съществувала развита култура. Но археологията разкрива още по-впечатляваща картина. В райони като днешна България, Румъния и Молдова, археолозите откриват следи от изключително древни цивилизации. Културите Караново и Кокотени Триполие са съществували хиляди години преди класическа Гърция.
Тези общества притежавали сложна социална структура, напреднали земеделски техники и дори ранни форми на символна писменост. Техните селища били огромни за времето си. Някои от тях достигали размери сравними с първите градове на Месопотамия. Но може би най-забележителното откритие идва от едно място на брега на Черно море – некрополът във Варна. Открит през 70-те години на 20 век, този археологически обект съдържа най-старото обработено злато в света. Някои от златните предмети са на повече от 6000 години. Това откритие променя начина, по който историците гледат на древна Европа. Защото показва, че на Балканите е съществувала високо развита цивилизация много преди възхода на Египет и Шумер. И тук се появява нова загадка. Възможно ли е пелазгите да са били наследници на тези още по-древни култури? И дали част от тяхната история е била постепенно забравена или дори пренаписана? Колкото повече археолозите изследват древните култури на Балканите, толкова по-ясно става, че този регион е бил един от най-важните центрове на ранната европейска цивилизация. Хиляди години преди появата на класическа Гърция, тук вече съществували сложни общества. Едни от най-значимите следи за това идват от културата Караново, открита на територията на днешна България. Тази култура се развивала между 6-то и 4-то хилядолетие преди новата ера и оставила след себе си богати археологически слоеве, които позволяват на учените да проследят развитието на цели цивилизации. Селищата на Караново били добре организирани. Къщите били изградени от дърво и глина, разположени в подредени структури, което показва ранна форма на градско планиране. Но още по-интересни са предметите, открити в тези древни поселения. Керамика с изключително сложни орнаменти, фигурки, които вероятно са били свързани с религиозни ритуали, и символи, които някои изследователи смятат за ранна форма на писменост. Подобни находки се откриват и в културата Кукутени Триполие, разпространена в днешна Румъния, Молдова и Украйна. Тази цивилизация е известна със своите огромни селища, някои от които достигали десетки хиляди жители. За времето си това били едни от най-големите населени центрове в света. Жителите им отглеждали животни, обработвали земята и създавали сложни художествени предмети, но най-загадъчни остават техните символи. На керамиката и глинените плочки археолозите откриват знаци, които приличат на писменост. Ако тези знаци наистина представляват ранна система за записване на информация, това би означавало, че Балканите може да са били едно от местата, където се е родила писмената комуникация. Дълго време учените смятаха, че писмеността се появява първо в Шумер, но тези находки поставят нов въпрос. Възможно ли е някой от най-старите културни и технологични открития на човечеството да са се появили именно тук, в сърцето на древните Балкани? Но колкото по-дълбоко навлизаме в историята на древните Балкани, толкова по-очевидно става, че тази цивилизация не е била просто регионална култура. Тя може би е била част от много по-голяма мрежа от народи и култури, свързани чрез древни миграции. Археологията, лингвистиката и генетиката започват постепенно да разкриват една сложна картина на движения на народи, които са променяли лицето на Европа и Азия. Една от най-обсъжданите теми сред учените е връзката между древните балкански народи и така наречените индоевропейски миграции. Тези миграции се смятат за едни от най-важните събития в преисторията на Евразия. Те разпространяват езици, митологии и културни традиции от Балканите и степите на източна Европа до Индия и Иран. Интересното е, че генетични изследвания показват сходства между древни популации от Балканите и някои групи в Южна Азия. Особено внимание привлича хаплогрупата R1A. Тя е широко разпространена в части от източна Европа, включително Балканите. Но същата генетична линия се среща и сред някои общности в Индия, особено сред брахманите.
Това кара някои изследователи да предполагат, че древни миграции може да са свързвали тези региони много преди появата на писаната история. Разбира се, тези връзки не означават, че една цивилизация произлиза директно от друга, но те показват, че древният свят е бил много по-свързан, отколкото някога сме си представяли. Търговия, преселения и културни контакти са създавали сложни мрежи между различни народи. В този контекст Балканите изглеждат не като периферия на древния свят, а като един от неговите центрове. Но ако тази древна цивилизация е била толкова развита и толкова влиятелна, защо толкова малко се говори за нея днес? И какво се е случило с тези народи, които някога са обитавали тази земя? Историята на древните Балкани не е само история на възход. Тя е и история на внезапни катастрофи, които променят съдбата на цели цивилизации. Едно от най-драматичните събития в древния свят се случва през 16 век преди новата ера. Вулканът Тера, разположен на остров Санторини в Егейско море, избухва с огромна сила. Това не било обикновено изригване. Много учени го смятат за едно от най-мощните вулканични изригвания в човешката история. Експлозията била толкова силна, че изхвърлила огромни количества пепел и прах високо в атмосферата. Тези частици се разпространили над голяма част от източното Средиземноморие. Небето потъмняло, слънчевата светлина намаляла, а климатът започнал временно да се променя. За древните общества, които зависели изцяло от земеделието, подобни промени били катастрофални. Реколтите се проваляли, храната намалявала, а цели региони започнали да се обезлюдяват. Освен това, мощни цунами ударили бреговете на Егейско море. Някои крайбрежни селища били напълно унищожени. Тази катастрофа не засегнала само една цивилизация. Тя разтърсила целия регион. Някои историци смятат, че това събитие може да е допринесло за упадъка на няколко древни култури в Егейския свят. А когато една цивилизация отслабне, се появява пространство за нови сили. След този период археологическите данни показват промени в населението на Балканите и Егейския регион. Нови групи започват да се появяват. Нови културни влияния се разпространяват. И постепенно започва да се оформя нов свят с нови народи и нови митове. Но как точно тези промени са повлияли на съдбата на древните пелазги? И дали именно тези събития са подготвили почвата за възхода на елинската цивилизация? След катастрофите и климатичните сътресения в източното Средиземноморие започва нов период на движение на народи. Историята на Балканите винаги е била история на миграции. Племена се придвижвали през планини и равнини, търсейки нови земи, нови ресурси и нови възможности. След разрушителните събития около Егейско море, археологическите данни показват постепенни промени в културния пейзаж на региона. Някои древни селища изчезват, други се трансформират, а нови групи започват да оставят своите следи в археологическите пластове. В този период се появяват култури, които по-късно ще бъдат свързани с ранните елини. Но тези нови общества не започват от нулата. Те наследяват много от знанията и традициите на по-старите балкански цивилизации. Технологии за обработка на метали, земеделски практики, религиозни символи и митологични представи. Много изследователи смятат, че именно тук се случва процесът на културна асимилация. Новите народи постепенно приемат и адаптират културното наследство на по-старите жители на региона. Това може да обясни защо в гръцката митология често се срещат странни и много древни фигури. Същества и богове, които вероятно имат корени в още по-стари религиозни традиции. Например, загадъчните титани или първичните божества, които предхождат олимпийските богове. Тези митове може да пазят спомена за много по-древни култури, които са съществували преди класическа Гърция. Но когато новите цивилизации се утвърждават, историята често се пренаписва. Старите имена изчезват. Старите народи постепенно се сливат с новите общества.
И така започва да се оформя културният свят, който днес наричаме Древна Гърция. Но ако елините са наследили толкова много от по-старите народи, възможно ли е част от истинската история на Балканите да остава скрита зад по-късни легенди? Една от най-интересните следи за тази изгубена история се крие именно в древните митове. На пръв поглед митологията изглежда като свят на богове, герои и фантастични същества. Но много историци и археолози вярват, че зад тези истории често се крият реални събития от далечното минало. Митовете могат да запазят паметта за древни народи, природни катастрофи и културни конфликти. В гръцката митология има няколко загадъчни фигури, които често се свързват с много по-стари традиции. Една от тях са така наречените граи. Това били три древни жени, които според легендите споделяли едно око и един зъб. На пръв поглед тази история изглежда странна и дори фантастична, но някои изследователи смятат, че този мит може да има символично значение. Граите често се описват като пазители на древно знание. Те притежавали тайни, които били нужни на героите, за да продължат своето пътешествие. Тази символика кара някои учени да предполагат, че името Грайки може да е било свързано с древни пазители на традиции или знания. Интересното е, че именно от това име римляните по-късно създават думата гърци. Така една древна и вероятно локална идентичност се превръща в общо име за цяла цивилизация. Този процес не е необичаен в историята. Много народи получават своите имена не от самите себе си, а от начина, по който ги наричат други култури. Но това понякога скрива истинската сложност на тяхната история. Когато едно име се наложи в световната история, то може да заличи по-старите идентичности, които са съществували преди него. Именно за това изучаването на тези древни митове може да ни помогне да разберем по-добре как се е формирала културната памет на Балканите, но митологията е само една част от пъзела. Истинската картина започва да се оформя едва когато съчетаем митове, археология и наука. И това разкрива още по-големи въпроси за произхода на древните цивилизации в този регион. Когато комбинираме археология, митология и езикови изследвания, започва да се появява една по-широка картина на древния свят. Картина, в която Балканите не са просто периферия на историята, а важен център на ранната човешка цивилизация. През последните десетилетия археологическите разкопки в региона разкриват все повече доказателства за напреднали общества, които са съществували тук много преди класическата античност. Едно от най-впечатляващите открития е развитието на ранната металургия. Балканите се считат за едно от местата, където обработката на метал започва много рано. Още през петото хилядолетие, преди новата ера, хората в този регион вече обработвали мед и създавали сложни метални предмети. Некрополът във Варна е най-яркият пример за това. Златните артефакти, открити там, показват изключително високо ниво на майсторство. Но още по-интересно е, че тези предмети подсказват наличието на социална структура. Някои гробове съдържат огромно количество злато, други почти нямат ценни предмети. Това показва, че още преди 6000 години в региона е съществувала социална иерархия. Освен металургията, археолозите откриват и доказателства за ранни религиозни системи. Фигурки на богини, символи на плодородие и сложни ритуални предмети. Тези артефакти показват, че духовният живот е играл важна роля в тези древни общества. Някои изследователи дори предполагат, че именно тук се зараждат ранни форми на европейската духовна традиция. Всичко това поставя един фундаментален въпрос. Ако Балканите са били дом на толкова древна и напреднала цивилизация, защо голяма част от тази история остава почти неизвестна извън академичните среди? И дали все още има открития, които могат напълно да променят начина, по който разбираме произхода на европейската цивилизация? С напредването на съвременната наука
започват да се появяват нови методи, които позволяват на изследователите да разглеждат древната история по съвсем различен начин. Един от тези методи е генетиката. Чрез анализ на древна ДНК, учените могат да проследяват миграциите на древни популации и да разбират как различни народи са се смесвали през хилядолетията. Резултатите от тези изследвания често са изненадващи. Те показват, че древният свят е бил много по-динамичен и взаимосвързан, отколкото дълго време се е смятало. Балканите се оказват един от ключовите региони в тази история. Тук се срещат различни генетични линии, които са се разпространявали както на запад към Европа, така и на изток към Азия. Особено интересна е хаплогрупата R1A. Тази генетична линия се среща в различни части на източна Европа, включително Балканите. Но тя е широко разпространена и в Южна Азия, особено в Индия. Това съвпадение кара някои учени да разглеждат възможността за много древни миграции, които са свързвали тези региони. Разбира се, генетиката сама по себе си не може да обясни всички исторически процеси, но тя предоставя важни улики. Когато тези генетични данни се комбинират с археологически открития и езикови изследвания, започва да се оформя по-сложна картина на древните общества. Картина, в която Балканите играят много по-централна роля, отколкото често се предполага. Възможно е именно тук да са се срещали различни култури, идеи и технологии, които по-късно се разпространяват в други части на света. Но това води до още един важен въпрос. Ако Балканите са били толкова важен център на древния свят, как и защо тази част от историята постепенно е била забравена? Когато разглеждаме древната история, трябва да помним, че тя не е просто списък от факти. Историята се създава от хора, от историци, писатели, владетели и империи. А всяка епоха разказва миналото по начин, който има смисъл за нейното собствено време. Когато Римската империя започва да доминира в Средиземноморието, тя също започва да оформя начина, по който светът разбира древната история. Римляните използват името Граеци, за да обозначат всички елини. Това име постепенно се превръща в стандарт в латинския свят. С разпространението на Римската империя, това название достига до много други народи. По-късно то преминава в различни европейски езици. И така думата «гърци» става част от глобалната историческа терминология. Но както често се случва, когато едно име се наложи толкова широко, то започва да упростява сложната реалност на миналото. Зад тази дума се крият много различни народи, култури и традиции, пелазги, ранни балкански общества, елински племена и множество други групи, които са оставили своя отпечатък върху историята на региона. Всички те са част от един много по-дълъг исторически процес. Процес, който включва миграции, културни контакти, конфликти и обмен на знания. Днес археологията, генетиката и новите научни методи постепенно разкриват колко сложна е била тази история и колко много тайни все още се крият под земята на древните Балкани. Но може би най-важният въпрос остава отворен. Ако толкова голяма част от тази история е била забравена или опростена, какви още тайни на древния свят чакат да бъдат открити? Историята на древните Балкани се оказва много по-дълбока и сложна, отколкото често си представяме. Зад познатата история за елините и класическа Гърция се крие един много по-стар свят. Свят на древни народи, като пелазгите, свят на цивилизации, които са съществували хилядолетия преди появата на известните гръцки градове-държави. Археологическите открития показват, че Балканите са били дом на едни от най-ранните развити общества в Европа. Култури, които са познавали металургията, които са изграждали сложни селища и които вероятно са създали едни от най-ранните символни системи за комуникация. По-късно тези древни култури се смесват с нови народи. Миграции, природни катастрофи и исторически промени постепенно оформят нови цивилизации. От този дълъг процес се ражда светът, който днес познаваме като Древна Гърция.
Но както често се случва в историята, някои имена се запазват, а други изчезват. Думата гърци, която използваме днес, всъщност идва от римляните. Но зад това име се крие много по-богата и сложна история на народи, култури и древни традиции. История, която все още се разкрива с всяко ново археологическо откритие. И може би именно това прави древния свят толкова завладяващ. Колкото повече научаваме, толкова повече нови въпроси се появяват. А вие какво мислите? Възможно ли е истинската история на древните Балкани все още да не е напълно разкрита? И дали под земята на този регион все още се крият тайни, които могат да променят начина, по който разбираме произхода на европейската цивилизация?